Добър ден! Гледате новините на канал 3 в петък на 8 март. Нова спецакция срещу организирана престъпна група, този път в Силистра. Разследва се схема за източване на НОИ с издаване на фалшиви данни за трудов стаж за отпускане на пенсия за работа в минната индустрия. За нея съобщи заместник главния прокурор в специално интервю за канал 3. По думите му се разследва шефа на НОИ Силистра Милен Пенчев. Групата е действала от години, като услугата струвала 10 000 лева. Има операция в Силистра и в София. Става въпрос за организирана престъпна група, която източва бюджета на НОИ, така да го кажем по този начин. Включително се занимава и с така наречените телкове и фалшиви телкове, термин, който се наложи напоследък. Провежда се действие спрямо шефа на НОИ Силистра и оттам нататък за сега няма задържани лица. Всичко е в първоначален етап, в рамките на няколко часа. Едва ли мога да ви дам друга по-конкретна информация. Операцията е под ръководството на специализираната прокуратура. До момента има адреси и лица, по отношение на които се провеждат процесуално-следствени действия. Така че кой ще бъде задържан и в какво качество, предстои да стане ясно. Навсякъде се търсят документи и доказателства, които да подкрепят нашата теза и да се използва като веществени доказателства в един бъдещ процес. Но тази акция не е свързана с телкове, само за НОИ става въпрос, източване на НОИ. Да, става въпрос за НОИ, но пак става въпрос за неправомерно ползване на бюджетни средства. Основно пенсиониране и процесите свързани с него. Испания екстрадира Ветко и Маринела Арабаджиеви максимум до 3 месеца в случай, че съпрузите дадат доброволно съгласието си. Срока може да бъде съкратен до 15 дни. Заместник главния прокурор Иван Гешев коментира и мащабната акция в столичния квартал Орландовци, при която бяха задържани над 15 души. Информацията за възможното местонахождение на Ветко и Маринела Арабаджиеви е била подадена от специалните служби в края на миналата година. В началото на януари е изготвена европейска заповед за разследване. Така се стига и до залавянето им в дома на Георги Семерджиев в Кабрера де Мар в близост до Барселона. Предстои процедура по екстрадицията им в България. Днес предстои превеждане на молбата, европейската заповед за арест, която ще бъде в рамките на днешния ден до съответните изпратени на испански власти. В случай, че дадат съгласие да бъдат екстрадирани, може в рамките на 15 дни да бъдат върнати в България. В случай, че държат да минат през съответно екстрадиционно производство, тогава значи минава се през испански съд. Процедура съответна, това може да продължи 2-3 месеца, но нямам притеснение за хода на това. Видяхте как се случи във Франция. Това ще се случи там. Заместник главният прокурор коментира и акцията в столичния квартал Орландовци. При нея бяха задържани над 15 души, повечето от които от клана на Голювците. Сред арестуваните са и двама полицаи, за които се смятат, че са разпъвали чадър над престъпната група. Двама са част, привлечени към наказателна отговорност, като членове на тази група. Те се занимавали, да кажем, с логистика, с охрана. Когато се краде, да няма полиция, за да не те хванат на съответното място или пък дори има данни, за че физически са ги охранявали при извършване на престъпление. По думите на Иван Гешев, те първо предстоят акции срещу битовата престъпност у нас. Промените в закона за вероизповеданията минаха на първо четене в парламента след повторно гласуване заради проблем в системата. 109 народни представители гласуваха за, 24 против и 3 въздържал се. Закона предвижда опрощаване на всички публични задължения на вероизповеданията, натрупани до края на 2018 година. Именно тези промени бяха посочени от БСП като разменна монета, срещу която ГЕРБ са получили подкрепа от ДПС за отхвърляне на ветото на президента Румен Радев върху изборния кодекс. 86 случая на морбили са регистрирани у нас, съобщиха от Министерството на здравеопазването. От тях 56 са лабораторно потвърдени. Засегнати са 6 области в страната – Благоевград, София-град, София-област, Бургас, Пловдив и Габрово. 78% от заболелите са без имунизация или без данни за проведени имунизации. Над 50 обаче са случаите на болни с ваксини срещу заболяването. От Министерството на здравеопазването апелират родителите да проверяват имунизационния статус на децата си и в случай на пропуснат прием на ваксината. В такива случаи те трябва да се обърнат към общопрактикуващия лекар, особено при предстоящи пътувания в държави с епидемично разпространение на морбили.
България е една от 6-те държави по отношение на законовите права на жените на пазара на труда и при избор на професия. Това стана ясно само преди дни от доклада на Световната банка. Съществуват ли още предразсъдъците към дамите с мъжки професии? Разказват колегите Пламен Петров и оператора Симеон Войнов. Полицаите служат на обществото. Тяхната цел е да защитят нечи живот и имущество, да съблюдават спазването на обществения ред, да предотвратят и разследват престъпления, да разобличават и осъждат престъпници. За да работиш професията, трябва и сърце. Призвание или съдба за нея са необходими здрави нерви, силна психика и твърд характер. Системата казват, че да си полицай е трудно. Още по-трудно е обаче да си жена полицай. Севдана Рачева работи в системата на МВР от 1999 година. Минала е през всички нива на професията, от униформен полицай през младши разузнавач, за да достигне до инспектор в Националната служба. И като всеки служител в системата, харесва своята работа. А за да бъде добре подготвена за нея, я намираме на една от поредните й тренировки. Смятам, че нашата професия е изключително хуманна, в полза е на хората, на обществото. Според инспектор Рачева, дискриминация при професията полицай няма. Кой как възприема жените от мъжка страна, вече всеки сам решава, и е въпрос на лично възприятие. За мен или се справяш с една задача, или не се справяш. Смятам, че жените са доказали не веднъж, че могат да бъдат равни на мъжете. Приемат ни нормално, особено така в състечение на годините, все повече и повече свикват с нас и че можем да им бъдем равни. В работата си инспектор Рачева е имал различни случаи, в които и се налагал да издирва безследно изчезнали лица и лица, укриващи се от правосъдието, както и подсъдими. Работата ми е много интересна. Доста случаи има екшен. Да си полицай е отговорност, но двойно по-голяма е тя за жената полицай, защото освен професионалните задължения, представителките на нежния пол имат и нелеката задача да са съпруги и майки. Въпреки семейните си ангажименти, те са готови по всяко време да защитят с чест своята професия. Днес от 18 часа Български фонд за жените организира шествие пред Министерския съвет в подкрепа на правата на нежния пол. Подобна инициатива беше проведена и през месец ноември 2018 година. Целта е да бъдат предприети реални действия за предотвратяване на случаите на насилие. Тя е красноречива. 102 присъди за умишлени убийства на жени са постановили окръжните съдилища в България в периода от 2012 до 2017 година. В 95% от случаите убийците са се познавали с жертвите, а в 70% от тях те са били в близки взаимоотношения – роднини, бивши или настоящи партньори. Но има много случаи, които не са стигнали изобщо до съд. Поради това, че жертвите ги е страх да подават сигнали, или поради това, че са подали сигнал, пък са оттеглили жалбата си, както беше последния случай във Варна, ако помните, жената преди да бъде убита, беше оттеглила жалбата си заради страх. Нали, няма какво да се лъжим, не е размислила. За мен не е изненада. За мен истинската статистика е още по-страшна. Лошото е, че не разполагаме с такава. Лошото е, че отново Истанбулската конвенция щеше да задължи България да събира официална статистика. Според Българския фонд за жените, неразбирането на Истанбулската конвенция е дал повод на взимащите решенията в държавата да изместят акцента в погрешна посока и проблемът с насилието над жени да бъде заметен под килима. Насилието не е любов. Това послание ние трябва да излучим и това послание трябва да бъде излучено и от най-високата трибуна в държавата, Българския парламент. Вярвате ли, че този път нещо ще се промени и ще бъдат взети реални мерки от страна на управляващите? Ами, честно казано, мисля, че от тези управляващи в момента реални мерки не биха били взети. Та по този повод е и шествието, което организираме, то отново цели да напомни, че не сме много постигнали равнопоставеност на половете и че все още има за какви чисто женски права да се борим. Организацията е убедена, че насилието над жени ще намалее, когато образованието се превърне в приоритет на страната. Оттам изразиха опасения, че ниската култура и неприемането на различията вече е създало общество, в което агресията се приема за нормална форма на поведение. Международният ден на жените беше отбелязан с шумна демонстрация в испанската столица Мадрид. Стотици испанки излязоха на протест в центъра на града. Вижте повече. Yeah!
Минути преди полунощ няколко стотин испанки се събраха на площад Пуерта дел Сол в центъра на Мадрид и буквално се постараха градът да не заспи, удрейки тенджери, тигани, кофи и всичко, което може да прави качествен шум. На пръв поглед демонстрацията изглежда забавна, но всъщност носи сериозно послание за защита правата на жените и равенството между половете. Протестирам срещу неравенството в социалната сфера и на работното място, където все още жените получаваме по-малко от мъжете. Постоянно има дискриминация. Не съм съвсем съгласна с този протест поради една причина. Липсват мъжете. Те също трябва да са тук до нас, заедно да кажем не на неравенството, заедно да се борим срещу него. И през целия ден в Мадрид и други градове се очакват протести и шествия. В Международния ден на жената е свикана и общо национална стачка. Всичко това се случва на фона на предсрочните избори в страната, които ще се проведат на 28 април. А темата за неравенството между половете се превърна в основна в кампаниите на партиите. Социалистите обявиха работата в тази насока за приоритет, докато новата крайно дясна партия Вокс настоява за отмяна на законите срещу насилието, основано на полов признак. Това беше по-важното до този час. Новините в развитие следете на сайта ни канал3.bg. Хубав и успешен ден на целия екип!